Будидар Пусков, ай бе, Ало. това си да кажи. Просто ма троли. Де да аз не те троля? What do you idea? Hold on. Имам го той на скриншот. Ако искаш ще го прата. Прати в Discord. Ок, пращам. All recording of like fucking nigazoo. Ало, пращам ти го, чай, че телефона ми е бавно развиваш. Какво използваш? Кажи ми да знам. Нищо не ползвам. Де да аз? What are you using, he say? Защото тогава я не направено нещо и опит. Ма нищо не правя. Ало. Виж Дискорд. Виж Дискорд. Дискорд виж. Сега ми звъннаха, преди малко. Това е една минута от след като на мен. Върха. Да? Тъмън ти казах, че на мен ми звъннаха. Благодаря просто на троли, брат. Де да си те трола? Не те троля. Ма пред Бога не те троля. Колко тролиш, мама? Не те троля. Няма как същия номер да ми звънне. Брат? Не знам какво се случва. Де да аз нищо не съм направил. Нищо не правя сега. Ама той какво ти казва? Нищо, аз не му говорих. Чакай малко. Nightclub bonuses. Чух го. Чух го. Nightclub bonuses. Чух го Big той. nightclub bonuses. Просто ме баш, това е. Не те бам. Пред Бога. Буквално как да го правя? Той аз нямам такъв номер. Английски. Английски. Ма какво правят? Аз нищо не съм правил. Аз като гледам сега в момента, гледам Долфбин, да. Те да знам, брат. Users out there talking about Android that shit, Android that die. Брат, използват и цигански работи. Брат, де го знам, брат. Аз да му отговоря ли и аз един път? Да говорим му, брат. Ами, ако ми звънне... Я чаем още. Просто ме троли, брат. Де да аз не те троля? Кажи ми го, че да троля ден. Да му пратя номера на Денис, де. Му кажа, какво му правя? То хищ не го знам. Виж, кой ми звъни? И на тебе кой ти звъни? Оп. На мен ми звъни. Ало. Брат, то пуска някакво си пияно, мана, пуска ми някакво си битва. Чакат му говорих, нищо не ми говори то педарас. И на мен. То английски ли трябва да му говорим, на арабски ли трябва да му говорим, на български ли трябва да му говорим, да го знам. Как трябва да знам? Брат, не съм аз! Дай да слушам с моя номер и това. Брат, да разнам! Ай, някакъв бунери? Така ли? Де раз не те троля? Пред Бога? Вала не те троля. Валахи не те троля. Oh god, bro. Не те троля. Ето пак ми за някакъв от... Оп. Това го чувам. Чух го. Ей, това слушам. И аз това чух. Ама после ми пусна някой си пияно там. Брат, де да знам кой ни звъни.
Брат, никакъв си сайт не ползвам. Дед, аз никакъв си сайт не ползвам. Ма дед, аз нищо не правя. Оп. Защо ти пусна Азис? Защо ти пусна Азис? Ти да съм дарен, знам. О, брат, това не съм аз. Ти си. Не съм. Не съм. Ти си. Не съм. Дедас. Оп, сега на мен ми звъни. Майка му шейба. Ало. الإمام علي بالأسد بشر علي بن أبي طالب بالأسد بشر Той пуска Ал-Башар, бе, брат. Ал-Башар пускал, но и. Сещаш ли са? Питам да му говоря, ама той не ми отговаря това. Ма дедас не съм аз. Дедас. Ало. Да. Не съм аз. Разбрах. Ама кой ни звъни? Разбрах. Еми, брат. Мама ще брат. Направо блокираме номера и това е. Мама е. Беше това. Чая да питам Денис на него. Питай. Еми, брат. Затварям, брат. Та пребия. Брат, не съм аз. Пред Бога. Може да кажеш това. Ама не съм аз. Брат, ай, защото стана 10 минути направо. Ай. The audio is not working. Hello, studio. Hello. Can you hear me, Mr. Bashad? You fake nigger, you fat. Tipsy mobile faggot. Mercedes driver BMW give the toilet. You faggot, you. Can you hear me, bro? Hello. Бождаре. Ало. Hello. Да, yes. Yes. Какво искаш, Бождаре? Truthful doctrine of Chris Chan core tenets asterisk victimhood as power. Chris Chan, Christine Weston Chandler. Oh, he's calling me. He's calling me. He's calling me. He's calling me. Wait. Shut up. Браво. Брат, не съм аз. Ти си буквално звучи като Mr. Bashad. Не съм аз. номер. Да кажи какво да. Не го правя аз. Hello. Ма аз това не го правя. Can you hear me? Деда съм сериозен. Аз чак нямам това. Не ти звъна от Google Meet или нещо такова. Нямам такъв номер. Локацията, брат, на теб да ти не сеща. Брат, не съм аз. You just give me the fucking phone. И аз го троя. Ама деда, аз не съм аз. Деда, аз. Ма нищо не правя. Буквално само мога да ти пратя скриншот на той. На монитора ми. Ай, искаш ли? Искаш ли? Така кажи, брат. Чай. Бум. Дискорд. Матей, айде. Бум. Монитора ми. А втория ми монитор. Чай. Моля ли да снимам на едно? Мога. Перфектно. Брат. Нищо не правя. Не те спама. Ама не те спама. He thought it was me that was calling him. Is the He was coast telling me clear? to Oh my god!